Кажи какво? Няма Нека да те кажа. мълча. Защо че ходиш по публиката? Това са ми внучките. Ела тук, бе! Ау! Ударилите! Ударилите! Ударите! Кажи сега! Чакай! Ела тук! Чакай да сме на картечара! Ела тук! Ела тук! Убий ме! Убих те вече! Ела тук! Стреляй! Стреляй за Кажи последно! сега за юначето!